Кажи за раз. Да. Кажи ми за нас. Баш. Да ме малко смътка. Не, искам да има клоча. Кой ще дръпне с теб сега? От фибата де. Да. Сними. Колко? Сними смело. Станка, покажи колко часа се зърнат. Часът е точно 17:33. Благодаря ви. Благодаря ви за обаждането. Ето тук. Благодаря ви аз за обаждането. Не, благодаря ви на мене за обаждането на вас.